Чуе, аз съм ГИАВГ и това не е първият клип от Gemcraft. Този клип, искам да ви кажа, че вече Gemcraft затварям. Понеже няма смисъл от него, защото никой не играе просто. В момента съм с свят на синглплеер, просто не знам, защо се бугна, в момента имам таб. Но да, в момента съм на синглплеер със света. Това е лорота, който сега ще ви покажа на пръзо, какво сме направили. За съжаление успяхме да стигнем чак да убиваме дракона, понеже това ви казано, че никой не влизаше в сърва, имаше 2-3 човека, които влизахме. Но и аз откакто почнах да играя отново в Razer, вече не стана безинтересно. И да, и те никой не влизаше. И затова просто реших, че сървъра няма смисъл да го има още. Просто хората почват някакви проекти и така ги остават. Никой не влиза, просто че влизат, правят си нема бронята. Фармата му под фармата и излиза смисъл. Не беше окей това. И така реши да го затворя. Сега ще покажа набързо с какви неща сме разполагали. Знаете, че имахме и проблеми там с някакви си хора. Само да ще не мога малко. Това ще може да е много сумно. Нямаме кой знае какво. Но също няма смисъл да ви показвам. Такива пути тук има. Ще ви показвам нали по-главните неща. Имахме много повече айрана. Просто аз ви казвам, че само влизат и хъбът неща. Аз смисъл нищо лично към хората. Просто казвам какво ставаш и... Имаше някои хора, които наистина добре се вършиха, в смисъл играеха, правяха спекти, свършваха и почваха нови така нататък и си знаят кои са. Имаше и други, които въобще не влизаха и те си знаят кои са. Така, сега ще се остава нещата. И така. Тук има бузи. И тук има. И ще се остава и тук. Сега ще ви покажа малко нали, нещата покрай сървъра, които са били. Така, значи това е чест румани. Да, степих. Решихме да го направим, понеже ето тази барака ето тук не стигна до никъде, напълняха всичко. Всичко беше, нали. Просто всичко беше разхвърлено навсякъде и беше супер гадно. Това са тук са проектите, които така и повечето останаха само написани. Тук е нещо, като малко правят, че имаме някаква кокошка тук, дед беше преди чукан кукъра. И това е, нали, това дето никога не е работил. Ето тук има още постройки, виждаме доста, които не знам на кои са. Ето замъчето, което построих аз. Ето и тук, където е нейдър портала и отгоре куличката, която дори мислех да правя нещо като тайм ходото тук. Нещо среди трудно, обаче мястото беше преклено малко и тук да може да се качваш нагоре. Ето виждате как съм го отворил, дори да може да се вижда, обаче да, нямаше място за някаква ресурсна система там. Тук виждаме още незавършени неща. Тук надолу ще да е мина, доколкото знам. И това не е завършено. Виждаме тук какви равини сме разполагали. Яко. А тук долу е XP фермата ни, която се слиза от базата. Я малко така. Да кажа. Ето тук имаме и чантинг. Да, е от тук се дава насам. Насам виждате тук са шафтовете. И после насам нагоре беше някъде. Но сега. Ама се качвам там, де трябваше, ще загуба. Тук извинявам се, там забравях едно мощче от мен и. What?
И е тази постройка, която тук беше гръмнал Creeper, която дори не си го оправиха. Ма сам като да виждам още не довършени постройки. И още не довършени постройки. Така. И другото нещо, което направих аз, беше Enchanting Room. А и като виждате, тук беше старото Enchanting, явно точно под ним се пада новият, който беше. Тук беше не на портала. И да, от тук, когато слезем. И ето го Enchanting-а. Добре се получи според мен, но... Да. Виждаме тук големите кейв системи, с които разполагахме. Там някой се е качвал нагоре и е паднал точно на моста ми. Недъра не съм запазил, понеже аз само свалих света. Няма как да ви покажа, беше започнат Nether, отколкото знам. Не знам, не съм сигурен отзад дали има нещо. Някакви. Мисля, че това са постройките покрай сървър, не са много. Но да. Жалко, че не успяхме да убием и дракона. Тук имаме кравички, тук имаше един вилджер, да. И тук също имаше един. Ето тук виждаме огромната ни шугър ферма. Стига там чак. Добър свят беше, определено беше добър свят, но просто след като никой няма желание да играе, загубих и моето желание. И просто нямаше смисъл вече да държим PvP сервера. Ами хора, това ще е този клип. За съжаление последният в този добър свят, но просто така да се наложи да стане. Аз бях тогава BG и да, чао.